Здравейте, добре дошли в нашия подкаст за собственици на имоти. Днес обсъждаме една услуга, която наистина променя пазара – моделът за годишна предплата на наема. Точно така. Значи, тази система позволява на собствениците да получат целия годишен наем още при подписване на договора. Точно така. Собствениците получават аванса веднага, а ние поемаме цялото управление, наематели, ремонти, сметки, поддръжка, всичко, което обикновенно би им давало главоболия. Това звучи като истинско облекчение, особено за хората, които живеят в чужбина или просто нямат време да се грижат за имота си. Да, точно, а целият процес е насочен към стабилен доход и спокойствие. Мисля, че е като имаш личен мениджър, който се грижи за всеки детайл. Цялото поемане на риска, например неплатени сметки или щети, може да бъде и предизвикателство. Точно така. И тук идва силната страна на модела. Ние не само осигуряваме авансовия доход, но и поемаме целия риск. Ако се случи нещо, щети, празни месеци или недоплащания, ние сме там, за да покрием загубите. Вярно. Това означава, че чарът на услугата е в предвидимостта за собствениците, нали? Те получават стабилен приход, без да се притесняват за допълнителни проблеми. Абсолютно. Това е като сигурен плащач. Знаете, че доходът ви е гарантиран и вие се концентрирате върху другите аспекти на живота си. Да. Въпреки това, трябва да се признае, че моделът може да не е идеален за всички. Например, някои собственици може да предпочитат пълния контрол върху имота си. Точно така, но ако мислим, имате сфера, където професионалисти се грижат за всичко, а в замяна получавате безгрижен живот и сигурност на дохода, това за много хора е залогът, който си заслужава. И това е особено привлекателно за собственици, които живеят в чужбина или са заети с други занимания. Всичко е подредено и управлявано професионално. Точно така, като поставяте имота си в ръцете на експерти, които се грижат и всеки детайл, от ремонтите до управленията на наематели. И накрая може да се каже, че този модел носи спокойствие и предвидимост, нещо рядко срещано в днешната динамична икономика. Именно. Стратегията да осигуриш годишен наем авансово, а след това да се довериш на професионална грижа, е гаранция, че доходът ти е стабилен и без излишни стресове. Точно така. Благодаря за интересната дискусия, която ни напомня, че професионалното управление на имоти всъщност може да бъде истинско облекчение за собствениците. Благодаря и аз. Всяка такава иновация носи не само нови възможности, но и истинска сигурност в непредвидимия пазар.